В квартал Бутонец, ЖК Бутонец 2, срещу блок 2, намираме се в една местност, която две трети е общинска собственост, една трета е частна собственост, т.е. имота, в който са разположени незаконно тези фургони, т.е. те са разположени без разрешение за поставяне на преместваем обект, е частен, всичко остана общински имот. С нощи след 22 часа ми подадоха сигнал по месенджера, че има незаконно сечи, незаконно строителство в този имот. Дойдох на място с съпруга ми, дойдохме, проверихме. Господата, които твърдят, че са собственици на животното и на частния имот, на частния имот наистина са собственици, извършваха наистина през нощта такова строителство. Държаха се малко арогантно и агресивно, но до момента, който не разбраха, че съм кмет на района, тогава се успокоиха сутринта с всички институции, обадихме се в районното управление, колегите изпратиха патрулка в столичен инспекторат, дойдоха и колегите от столичен инспекторат на място и всъщност аз тогава видях, че всъщност този имот се намира и крокодил. Нямах такъв сигнал за крокодила, че е тук. Знам, че има някакъв крокодил, който от две седмици ние умоляваме и сме подали сигнал в РИОСВ да дойдат да направят проверка дали законно е разположен и дали законно обитава този имот. Те не намериха време. Днес с колегите от Столична община, по-конкретно с госпожа Бобчева, замкмета по екология, с много разговори, с много усилия, наистина успяхме да докараме РИОСВ тук. Установи се наистина, че със сигурност нямат разрешение за отглеждане на такъв крокодил тук. Виждате, имота не е ограден. Преди две седмици поне е бил ограден. Сега не е ограден. Животното е вързано с някакъв канап или с някаква връв, което за мен не е никаква сигурност, не е ограден имота, може да мине дете, може да мине възрастен човек, наистина да го захапе, да го оплаши, дори е достатъчно. Извършена незаконна сеч, 8 дървета са отсечени, виждате хидрофор, т.е. сондаж са правили, пак в общинския имот незаконно, насифано общинския имот, тези фургони днес ги докараха. Аз когато дойдох в 9:15, видях, че има кран, попитах какво прави тук този кран, те ми казаха, че ще се поставят фургони. Казах им да не го правят, защото и това ще бъде незаконно, като всичко останало, което се случва тук на терена. Той каза, че ще си прави каквото иска и че има 7 фургона, които ще ги разположи. Не дойдоха 7, само защото на втория фургон вече снимах камиона и на шофьора, който се оказа, мисля, че е собственик на фирмата, му оказах, че ще му направим акти на него, защото преминава през общинския имот без никакво разрешение. И той се изплаши, самия той отказа да извършва превоза. Както виждате, цял ден чакаме просто да се свърши работата. Дойде и специалист от зоологическата градина, който каза, че знае за случая и че за него животното е откраднато, и то преди години. Сега в момента има вече издадено предписание от РИОСВ до зоологическата градина. Ще дойдат с клетка, която и с специалисти да изкарат животното и да го закарат в зоологическата градина, където ще го карантинират за незаконните действия, незаконното строителство и незаконното поставяне на преместваемите обекти. Сме съставили констативни протоколи, за които ще се съставят актове. Ще се изпратят вече съответно на госпожа Бобчова и на главния архитект на Столична община за наказателни постановления за издаване. Обадила съм се, помолила да дойдат специалисти от Център за градска мобилност, защото и крокодила, и туалетната, и този фургон, който е там в началото разположен, са разположени абсолютно незаконно, без никакво разрешение в имот публична общинска собственост за озеленяване. ЦГМС е компетентният орган, който може да състави актове за това нарушение. Това, което казват хората близко живеещи от един месец. Те страхуват ли се? Ами една жена каза, че го е виждала почти до тази линия, почти до асфалта е бил. Тогава се изплашила много и вика, просто от тогава тичам, като минавам покрай този имот. Явно голяма част от хората не са го виждали за щастие. За щастие не е минало близо с дете, което да не се ориентира и да не види изобщо крокодила. Защото той, когато е под водата, няма как да знаеш какво има там.